тачките, бе, не ти Давай тачките. нагоре! Давай, я дай да видим докъде ще мога да се качиш. Давай, давай! Витко с неговия хубав телефон ще ги снима. След малко ще почнем да летат павета. Бе. Леле, братле, не помня. Леле, братле. Буй се в пистата! Не знам, даже Прекъсвач. удари прекъсвач. Не, верно ще ходим по тълба. Ти я са жената си ме пере, да знаеш. Дай го насам това БМВ. Няма, той братле направо спира. Трябва да го завърти. завъртим по него. Сложа тази страната по него, завъртим по него. Чакай. Сварка за малко. Опа. Късметли. Разминали ми се? Да. Паметта на телефон. Знам да добре. Дайте ми две, Веко! Ай,
БМВ-то е, братле. Чакай малко, чакай. Ради не може, бе. Ти да го върти много по-добре. Ама неговото бе, Да, миналия път го върте много добре. Да, Ради го случи само в кръг, братле. Виж? то няма и шпер, няма нищо. То върти само едната гума. Да, ти го даде. Еми не ще го даде. Ей, сега ще спреш. Оле, какво ни направи, бе? А? Бе, какво ни направи? Не, поглед. Аз нарочно ми минах от тук. То няма дермани, как се трябва, братле. Ама трябва БМВ-то, ако... Да, БМВ-то, ако го ръчкам, трябва пито да не е около мене. Защото аз ще го пускам на широко, братле. Нема да си играя на кръг така. Въртне едно кръгче на Мерцеса. Ето е двата. Чай да спрат да се парзалят.